Това е нашата стая с боболечката. Ето нощна лампа. Най-многото ми харесва, че тук е по-студено от на мама и така. Това не е вратата, тя е висока стаята, някаква така. Тук има нощна лампа. Свалиме, ако сме на мама. А това е нашият гардероб, който обаче нещо, не знам защо, чека да светнем по-хубаво лампите. Боби, я светни оттам лампите, тате. Тук ни е телевизор, нищо не се вижда. Тук ми е огледалото и аз се виждам къв съм дебел. Банята. Това ни е сушуара. Хавлийките. Мивката. Аз съм гол. И душът с вана. И тук са спънички. Перденца. Виж, е тук алуминиева дограма. Отваряш. И навънка направо сме на улицата. На главната улица, по която се движат 1000 коли. Така. Ето сега вече може би не се вижда гардероба. Голям гардероб, такъв с плъзгаща се врата хармоник. Ето тук са ни нещата на закачалка. Не, седи, защото не се вижда. Аз лоша лампа съм пуснал. Е така. Тати, една лампа е изгоряла. Знам, тати. Разбрах вчера. Тук ни е бюрото с кощите, ето ни го телевизора. Това ни е стаята. И това ни е скромното жилище. А това е боболечката. Имам идея. Каква идея имаш? Що си облякал тенската на обратно, татънце? Айде, нищо, тя ти като рокличка и без това. Стига се разхожда бебе с боси крачета по мръсния пот. Защото е чист пода. И освен това, почистват стаята редовно, защото при ако бяха ми оправили кревата, аз си го бях оправил, ама те го бяха дооправили. Не знам дали са сменили чершафите, обаче кърпите са сигурно са сменили, включително тия, които бях намокрил сутринта, докато съм се къпал. Мама и тата не се почистват. Тук се почиства постоянно. Там е за обувки. Това сме на лечката.